Здравейте, приятели от Китарни ефекти. Може би това е първият педал от новата серия на Marshall JVM. Страхотен е, аз вече го чух, просто е невероятен. Дизайн е красив, имаме волум, имаме тон, имаме noise gate и gain. Така, сега това са настройките, на които ще свиря. С батерийка е много удобно и лесно се слага. Педалчето свети много яко. И така, китарата е Gibson SG, стандарт 2005, Кубето Angle Screamer, 50 вата на чистия канал, на Кубето свирим. От време на време ще има и Big Sky. Така. Сега да видим. Няма шум, няма нищо. Махам нойзгейта, въртя. Вече на 12 часа няма шум. Така. Няма ревърб, няма нищо. Гейн на 12 часа. Гейн на 9 часа. Малко ревърбче. Гейн е на 12. На първо четене свири по-хубаво GMP ламповия преамп. Наистина аз съм го имал с крайно стъпало стерео. Просто е невероятно. Давам гена на 75% на 3 часа. Няма шум, няма нищо, супер. Noise gate-чето страхотно. На 1 часа. Така, сега гейна е до край. Това е максимум гейн. Страшен звук, нищо ще е във Виетнам правилно. Просто невероятно.